България можете да видите някои от най-древните култури в Европа. Най-голямото ни богатство е кирилицата, азбука, на която днес пишат над 300 милиона души по света. И разбира се, всички онези, с чието перо се гордеем. Поети и писатели са възхвалявали страната ни като земен рай, а вие сами ще се убедите в това. Добре дошли в България, където вярваме, че съединението прави силата.